Здравейте, вие сте с Блиц интервю. До мен е Боян Тодоров. Готов ли си? Не, да. Окей, започваме. Боян Т или Бо? Бо. Кафе или чай? Кафе. Пари или слава? Слава. TikTok или YouTube? Не мога ли кажа пари? Може и двете да кажеш. Пари. Окей. TikTok или YouTube? Ще си кажат или край камината? Е, край камината! Е, бъде, така трябва. Окей. Много мило или Софийското метро? Софийското метро. Мъци или Флора? Е, нямам Петър. Окей. Филми или музика? Музика. Гласът на България или Къщата на инфлуенсерите? Гласът на България. Пранкове или влогове? Влогове. Добре, певец или влогър? Певец. А, това да видя много естествено. Дори не се замисли. Инстаграм или Фейсбук? Инстаграм! А добре, дупи или цици? Цици. Сандев или Стева? Сандев! Сори, Стелче. Котки или кучета? Кучета. Руси или София? Руси. Батман или Супермен? Никой. А кой тогава? Не гледам фентези. Гъмбъл! Не, не гледам Марвел. Гъмбъл избира. Гъмбъл. Който е гледал подкаста, ще знае. А който не е... Да го гледа! Да гледа. Павел Колев или Ицака? Ицак. Твърде топло или твърде студено? О, твърде топло. Бърза храна или готвене вкъщи? Готвене вкъщи. Обаждане или SMS? Обаждане. Окей, вече знаете, че Боян може да му се обаждате по телефона, така че му звънете още сега да го притеснявате. Това беше Блиц интервю! We'll be right back.